Ay. Ay. И от теб също. Ауч! Влизаме направо при масака. О-о, тука който набара първи магнум, а той печели. И не съм аз. Добре, рип. Магнум? Yes! Аре! Дами и господа, дошли в следващия епизод от Fortnite. И днес имаме нов гейм мод, понеже от време на време добавят различни гейм модове в играта. Предишният беше само с Rocket Launcher-и, по-предишния не помня какво беше, А50 на 50 и така нататък. Днес имаме снайпери и магнуми. И сега ще видим как ще се справим. Първо ще ви обясня бързо за самия гейм мод, новия гейм мод с снайпери и магнуми само. И след това ще ви обясня къде са клиповете в последно време и защо ги няма. Но така, сега, самия гейм мод е от 4-ма, т.е. се играе в склад, обаче аз играя сам, понеже е по-забавно. И е точно това, което е, нали, точно това, което е, нали, хубаво изречение. Но имате само снайпери, имате и само магнуми и мисля, че има и някакви гранати, но горе-долу е това. Е доста забавно. Стига. Ош, да му се не види. Ева, ела, писал. Ева, ела, писал. Аре, бе! Как той намира тъпия магнум, аз намирам с... Така, нека пробваме. Нека да пробваме отново. Той е път, ако може да не ми се пада снайпер. Да, окей. Добре, супер. Сега, ако има някой отново с пистолет вътре в къщата, замина. Ето, още един снайпер. Ето, поне е това да изпия. Да не го изпия някой друг. И да се молим на Валхала да няма никой. О, добре. Така, вече съм по-спокоен. Така. Яко снайпери. Снайпери да има. Сега. Другото нещо е следното. Ако не сте ме последвали в Инстаграм, не сте от готините деца, така че трябва да отидете да последвате в Инстаграм. Но там получавате точно такива апдейти, защо няма клипове, какво се случва и така нататък. И разбира се, още друго, много други рандом глупости, които... Не, но както и да. Та, в момента записвам от, боже се каже, нов компютър. Не е изцяло нов, но... Да кажем, почти нов. Съвсем скоро ще има и влог, в който ще обясня всичко. Ще видите всичко, но за сега ще кажа само това. Но на теория би трябвало качеството на самия клип да е малко, поне малко по-добро от предишното. Дали е така, не знам, защото все още тествам настройки, все още има още много неща, които трябва да се направят. Припадай, бе. Да се направят, за да, нали, за да може да се изкара най-доброто качество, което е възможно. И това отнема време. Но на теория качеството би трябва да е малко по-добро. Дали така, ще видим. И също така стримовете, ако не сте забелязали, не имам стримове вече почти седмица. И стримовете ще почнат от понеделник. И да се надяваме, че и те ще бъдат с доста по-добро качество. Поне няма да забиват. Както забиваха преди. Това е сигурно. Но да, това се случва последните няколко дни, затова няма толкова клипове. Но всичко това ще се промени. Ти само стой и гледай. Сега. Време е да откинем някой друг изрут. Насам се чуват някакви стрелящи побойници. Май са вътре в къщата. О, да. Не да видим. Има ли някой? Къде бе? Къде бе, сина майчин?
Oi. Как бе? Как не умря, бе? Дар от му 135, бе. Колко ще ти имаш, бе? Ааа, 65. Влизаме направо при масака. О-о, тука който набара първи магнума, той печели. И не съм аз. Добре, рип. Магнум? Yes! Аре, бе! Писна ми от вас. Писна ми от вас. Писна ми от вас. И от теб ми писна. Ай! Да знаеш, че ми е писано от тебе. Е да видим. От теб дали ми е писано. Тук ти какво се налагат с такова? Вижте ги как се налагат с... Къде бе? Къде отиеш? Къде отиеш? Къде си мислиш, че отиеш? Писна ми! От всички! Дей, не дей. Ай! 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 Писна ми. И от теб също. Ауч! О, бейби. О, бейби. О, бейби. Това е играта. Не знам дали го усещате, но това е играта. Охо, охо. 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 Тук става някакво брутално припукване. Навсякъде се чуват! Какво става, бе? Аз съм най-слабия на света, аз съм най-слабия на света, най-слабия на света. Аааа! Що ли си изпиеш чета? Що не си изпиеш чета? Изпи си щита, защото ще умреш, после ще съжаляеш, че не си изпиеш чета. Изпи си ще щита. Щита си изпи, бе. Изпи го, бе. Аааа, къде е то, дето преза... Режда, бе. Не мога да го целя, много мърда, много мърда. Срам, позор и резил! Така, всичко е точно. Да изпием щита. Така. Имаме яко снайпери. Снайпери. Да искаш. За всички от сърце. О, този има такъв магнум. Аре. Това е ху. Харесва ми. Ми харесва, че чувам някой, но не го знам къде е. Къде отиде, бе? Ай! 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 Твоята кожа! Ай, наздра! А, така? А, така? Това си го искам обратно. Ух! А, чум ги навсякъде, бе! Абе, спи! Преде да мърдате и да ходите навсякъде, бе. Ой-ой-ой-ой-ой. Всъщност... Така. Ай. Ой-ой-ой. Капата намера. Ще те пръсна. Отбой. Затова дето ми мърдаш такъв. И не знам къде мърдаш. Братко мой, къде е този, бе? Намерих го! Намерих го. Айде, лека нощ. Довиждане. Да си знаеш, да не мърдаш, то не мога да взема това дърво. Ооо, не взех щита, лошо. Ай! Мухал! Така да, както виждате, снайпер мода е горе-долу магнум мод. Ако изпеете да излезете от къщата, може би да е снайпер мод, но не изпеете магнум мод. Но както и надявам се, все пак този невероятен клип да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа, довиждане, до нови срещи, чао!